Аре, празниците свършия. Е, 21 век. Ще вкараме автоматичните врати. Спри ме! Значи гледайте сега. Празниците свършиха и трябва да се работи. Което е проблем? Ходите ли да вадите кръста на Йорданов ден? Какво? Къде чуй да ти вадим кръста, бе? Чудим да се метам от дружба в езерето Бацинце, дето отдолу бате проститутки умрели, сутеньори, мутри, цигани. Я чуем се метам за кръста. Гледай сега, верата и усеги човек идентично. А мене не ми треба да ходим да се метам у езерото, за да се докажа, че съм мъж. С кю седмицата ходихме да дърпаме на Дан Чолечко в джипа, беше паднал там в езерото, там горе на дружба. Оне ми даде вика да му помаришем тебето и тръгнава некъде. После може да спим два дена, златния гол, Бацинце. 54-та година, бате, като го резна на ненците, бате, на... Сиетете, както е зави. Ако ще ти ми верите, свърших, без да ме барат. На кого още сте оправили колата? Леле, как такой, бате? Вчера ми идва, бате, Ванката Славков. Батенци, Дармадан и отгоре на всичко поикара кола. Викам, Ванка, мани остай колата тука, дай да си въртаме по една рекия. Оня като се знава, бухема. Леле. Подисменти за майка ми, вика и се цепи. Извади една дамаджана, отвори багажника. Иван Вуцов падна от него, бе, бате. Което е добре. Леле, вика, какво става, бе? Ти викат Иванов ден, бе, какво става? Ръд се пиха, бе. Изкараха една дамаджана. Ти си ли казвай, чутари и измъкна, не е идея, бате. Тук в гаража, бате, удрайфаха целия гараж. Значи оня се изсрал там, оня повърнал там, пиеме си тримката и по едно време Иванов сблъсък, бе, теста кочина. Бате, като се знае тоя Дармадан, честити ме, не, викам Ванка, викам прегърна го, целуна го. Бате, тоя си сипва направо от тубата за антифриза, бате, пие, нема чаши за него. Което е проблем? Затворим на гаража, викнаме си 3-4 бабини, подпирахме, после шмаркахме. Изкривихме се, Бацинце. Има много яко бело на пазара. Пушахме, танцуваме, пуснах веднага. Как си треба? Тази ли е новата ти, за която чу? Бацинце, не знам, по едно време оркестър Карандила дойдеха. Тука стана и бати партито. Честити имен ден на всички ивановци на Патерица. Трябва ли да има камери в колите на шофьорските изпити? А, гледай са, Бацинце, значи камера не трябва да има в коли. Значи на мене ми писна живота с тия камери. Сутринта стане да пикаем камера. После на обед седем да ядем камера. После дойдем на работа камера, което е проблем. Бачкаме по телевизора камера, което е добре. Айде, мани, та камера тук, бе. Айде, беги, айде, цел живот камери. Камери, околата камери, зад колата камери за това. Значи няма да ми правите сечено и няма да ми се явявате кога спим. Кога парим, ми кога серен, ми кога ям. Време на печата. Мале, я се укозих. Гъби нападаха Герена. И много ясно! Как няма да го нападнат? Е, това не са футболисти, а са кабари. Левскари, седят ми и ми берат гъби по терена. Как е възможно? И тия гъбари, затова не мога да вкарат един гол, бе. Цел живот берат гъби по страничната линия, вместо да ми играят футбол. Накрая ще фарем гъбички от вас, което е добре. Ами, бе, аз сега като го заговорихме за гъби се сети. Я трябва да си направим един преглед, защото имам сърбешки. Между другото, Данчо тъче ми е лепнал гъбите, сигурен съм, което е проблем. Мръсен, гнусен помяр. Та година пак ли сте, бе, че се разправяме? Че те отровим аз некои ден. Твоя таверица ушата. Къде си? Ела, тука ще ти отрежем и другото ухо. Помяр и мръсен им казах да не се събират тука пред гаража. Кога я бачкам, трябва да имам атмосфера. Топа дрънгел, до кога ще го бачим? Сопри, бе! What's up, Jack?